Продължаваме с втората част на нашето видео за уплътненията, силиконите и монтажните лепила. Гледайте ни! Така изглежда чорапчето за химически анкер. Като него, правейки отвора, слагаме, напълваме с химикала вътре и слагаме шпилката, която когато втвърди, режеме на размер и завиваме гайката. Това между другото също е силикон. Пръчка за топъл силикон, има ги малки, големи, нагряват се с пистолети и се нанася. Много любим силикон на майсторите и монтажниците на сот инсталации, нискотокови, когато си опъват кабелчето, лепат си го с него и става страхотно. Продължаваме нататък, ето едно хибридно лепило, пак на фирмата Церезит, на която са продуктите в момент. Това е нещо средно между силикон, между монтажно и монтажно лепило. Той запазва много висока гъвкавост, защото монтажните лепила, това, което е важно за тях да се спомене като това, е, че стават твърди на камък и са наистина много твърди. Докато това хем залепва, хем остава гъвкаво. Тоест може да го нанесете, когато имате, например, за уплътнение на автомобилни части по купето или на каравани, защото твърдият той залепва много силно, но когато там има движение, има възможност да се отчупи от вибрацията, докато това поема вибрации, като това го има и в така наречените салами полиуретанови лепила, които ето така, които се нанасят с един специален пистолет, който ще покажа след малко. Ето един по-евтин вариант на този силикон полиуретана и на този аналог. Като тук имаме прозрачен, съответно има го черен, сив, цвета също е значение, защото се зависи какъв материал ще лепите. С него и ако се вижда, да не ви грози. Другото, което е много интересно, е тъй наречения битумен уплътнител. Има много марки на пазара. Аз показвам този на Церезит, защото него предлагаме. Това е най-лесно, мога да го обясня, че е дзифт асфалт в туба. Нанася се за течове, на покриви, около воронки, комини и всякакви такива покривни елементи. На тръби ПВЦ също. Страшно много лепи като асфалт. Той е по ръката да ви се залепи, трудно ще го махнете, направо с кожата пада. Нанася се и докато е мокро, може да нанасяте с него, не е нужно да подсушавате, не е нужно да обезпрашавате, то когато е мокро няма и прах. Забърсвате само с една кърпа, колкото да няма локва и нанасяте и спира теча моментално. Ето и силикона. Силиконите, те са много разнообразни видове. Толкова са разнообразни, че си има отделен подвид универсален силикон. Т.е. да става за всичко. Това е санитарен силикон. Фирмата Церезит, може би един от най-добрите на пазара, с тази абревиатура CS25 и с тяхната формула Microprotect, което не е много важно, че се слагайки го в баня и в мокро пространство, силиконите имат тази свойство, когато се намокрят с времето и почерняват, хващат мухъл. Говорим за универсалните силикони. Санитарните не са такива, когато има тази добавка биоцид. Microprotect седат постоянно в цвета, в който сте си избрали. В случая имаме прозрачен, бял и много различни видове според санитарните елементи. Кафяв, сив, керамиден, много различни видове. Може да ги използвате за фугиране на плочки, може да го използвате след фугата да я запечатате, да стане още по-устойчива. Душ кабини, паравани, вани, около умивки, страшно много приложения има. Не се препоръча за използване навънка, защото няма UV защита. UV защита има универсалния силикон. Той се различава от санитарния само по това, че е с UV защита, универсалния за разлика от санитарния, но пък той му хлясва. Ако го държите в постоянна влага в къщи, ще почерне. Ако го слагате отвънка и не ви пречи да е черен, да почернее с времето, от влагата не е никакъв проблем. Може да уплътнявате около прозорци, около врати. Много често се използва като заместител на маджуна за маджуниране на стъкла, където има метален винкел или още има дървена дограма. Много е подходящ, много бързо се нанася, много лесно. Има и различни видове шпакли, с които може да се издърпа, но най-лесният начин за заглаждане на силикон в домашни условия, като си направите в една паничка сапунена вода, която става много вискозитетна и нанасяйки силикона по ръба, където трябва, топите пръста, изпъвате, става чудесно. Ето един вид пък ефтин силикон,
Универсален. Разликата е, ето пак ги пипаме, мекички са и двата. Разликата между марковите силикони и по-обикновените силикони е тяхната гъстота и сила на слепване. Не всичките са с качествата на Церези, Содал и така по-известните марки. По-обикновените също вършат работа, пак лепат, но с времето няма да издържат така силно натоварване. Универсалният силикон се предлага и в малки разфасовки, както монтажния по-рано, който показахме. Той е с такъв накрайник. Развива се, пробива се и се работи с него по този начин. След малко ще покажа как се работи с пистолетите. Друг интересен силикон е термоустойчивия. Той се използва много често при автомобилите, главите на радиаторите, на двигателите да се залепат, като може да го използвате в бита. Много често се използва за залепване на стъкла на фурни, защото издържа до 300 градуса. Черен и червен се предлага на пазара. Има също други термоустойчиви, които издържат до 1000 градуса. Ние също предлагаме такива, но те се използват за залепване на аспуси. Те стават твърди много. За залепване на печки може да залепите дупка. Те с армиран парче мрежа към комплекта.